Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача, що не бал да се откача. Айде всички! Чао, даскало, най-накрая. Какви сте ми, барна ти, не мога позная. Ле, о, не, маняци. Чака ни живота. Шум. За тия хора. Шум. Мина ни зора. Зън. След което бръм. Към морето. Да ни препарира още малко шум, дай.
Ja, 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 ja
Пара пизде! Чо, пакале баси, дигадия! Чо, чо! Yeah.
Всичко, аз имам жата.
българи, една, айде, малко по-кратко, отлично, да вкараме една вечеринка. Забавлявайте се, това е вашата вечер и най-вече за най-готиния традиционен Живко! За Живко! Знаете ме каза дама, си минор пичове. До 12 ти искам да броите. Да броите. На завек развам вас, на всички вас. Нехата е на този глас. На здраве казвам вас, на всички вас. На здраве нехата е на този глас. Оле! Група Фантазия, групата на народа, за всички вас, оригинално. И за Живко, за Митолета, песен, 11, 12. Е, тук сме, тук сме, тук сме. Я съм Верго, я съм Попрот. Най-красивите абитуренки слезаха от сиротите и всички чаши са по масите. Напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да брои. Задай готин абитурент специално! Тази нощна пенна, за да спите! От абитурента, първата голяма пара, нека да ти ръката милиони в евро от най-прекрасни родители, за младежите, за първите гости, които сте го уважили! И за Живко патрона специално! Още е голяма пара от брата, от колегата, за абитурента, за негото тама и за младежите! Some
conclusión. Top, top, top. Абитуриента казва така: за най-добрия ми приятел Захарито Свизяно! Цак, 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 цак. Хай ти в дома, идвам да ти взема са. В дома, идвам да ти взема са. Тарикатите, патроните, парунците, минунерите. Идвам дома, идвам да те взема сай. Парикадите, патроните, паронците, милионерите. А ти си бомба, бомба, бомба. А ти си бомба, бензин и бомб. А ти си бомба, бомба, бомба. А ти си бомба, айде хори! Нека продължим малко за абитуриента да се отпусти. Айде, отпусти се. Айде, нашки фентези. Айде за абитуриента! Отпусти се, отпусти се, мам. А на здраве, нека ти е злато. Отпусти се, отпусти се, мам. Дай да видя колко е хубаво, а така, отпусти се малко, а така. Дай да видя колко е хубаво, а така, а така, завърти се малко, а така. Само за женко бъдирайто! Хайде бъда жиле! Ра! Ра! И че! И че! Та! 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 Сали! Я съм фентези! Дай, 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 дай! Час! Час! Сон! Сон! Абитуриента за неговата дама с много любов. Дай да видя колко е.
Ce? Adică zăvărtise malco, adică hai la mine, gău cu ei cu vău, adică zăvărtise malco, adică zăvărtise malco. Я за Виташки и за неговата дама. Хо, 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 че, че, хо, хо, че, че, хо, хо. Лити-то, разбира се, още една голяма пара от братята за Витолента. Оркестъра го вижда тук плътно до Бел Витолента. От най-прекрасната майка, специално за най-красивия син, за най-прекрасния син, за Витолента, за Живко, специално 10, 11, 12. Са Виташки! Е-хо! Со! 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 Си! Хо! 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 Специално само за Живко, за Витолента, с най-добри пожелания, да е жив и здрав, много обичам, много любов и попътен вятър за много успехи. И аз съм Витошки! Thank you.
Поздравите от абитуриента за всички приятели, за младежите, оп-оп и за най-прекрасната майка! Сей! Продължаваме с новото парче на фантазия. Анели Курве, айде Яко! Соле! Yeah! This is fantasy, baby! Are you ready? Yeah! Хотата иде! Хокърте маке! Арбичуе! Да правиме! Чакам с отрите, да дърваме!
сол врвани. Заведи прейка джински кючек. Я кажи. Ау, не судите ли, бе? Що не отпускате малко или още рано? Да отпусне малко, защото абитурента настоява да се играе това. Сега? Значи? Thank you.
Позовите от бащата на Витурента, от Витурента, от цялото семейство, за нашия рожденик тази вечер! Как се казва? За краля! 50 точки за нашия рожденик специално, от най-добрата майка, за рожденика, да е жив и здрав цялото семейство! Така, честит рожден, казвам бащата на Витолента, като ти пожелава много здраве, много щастие, много любов и още много, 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 много пари със здраве. Я за тишу нема, люди ги лава, нека ги лава. Говори броди, ono zove nena, ono zove nena, Casablanca, Casablanca, šaši Casablanca, oj mi zlatu vanka, Casablanca, Casablanca, šaši Casablanca, oj zlatu vanka, Casablanca, Casablanca, šaši Casablanca, oj mi zlatu vanka, Casablanca, Casablanca, šaši Casablanca. Homem do banco. Ya mamara, shimdiwara. Zanjaniga. Ya mamara, medibirwara. Ya mamara, shimdiwara. Osera mulher para asfixiar o salão Zanjaniga. E Zanjaniga. Отетен всичко има, за тебе всичко дава. От приятелите за най-готиния, от любимата за любимия, с много любов за рожденика. От брата, возрите се за така, за краля, от... От ден и земята специално за рожденика и само за рожденика. За рожденика с пожеланията има едно момче. Дай Боже, от приятелите, я съм рожденик! И за Петю Перс Поршето! Яша! За Петю, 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 Петю Поршето! Та, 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 та! И за едно рожденика вади! От рожденика за Витолета на първо място, за цялото семейство и за всички приятели. И най-вече само за Витолета специално. И аз съм рожденик. Казабланка, Казабланка, слушай Казабланка. От най-добрия мъща, от мъщата на Витолета за рожденика и за цялата компания. От платкото за рожденика. И на цялата голяма компания отново и само за рожденика. Я съм бате. Също така от маткото за нашия абитурент, за цялото му семейство. Така, бате ги, че поговорим оркестра. Коя? Милиони евро. Айде ми, по принцип силна в тази част. Отдели земята специално само за краля. The King! Его коронги баба. Ой, кралю се, се говорю кайке раба. Кама, ого! Рама туке, билиони евро, билиони евро. Рубава туке, билиони евро, билиони, билиони. Rama tu che milioni di euro, milioni di euro. Rama tu che milioni di euro, milioni, milioni di euro.
Задържани го от всички приятели, отдани земята специално. Само за роженика! И аз съм роженик и за Витолента. За нейте родители специално. От роженик е ползвам за вас. Яша! Още на голям брат от приятелите. Само за края! Моята квартира бъде ли ми гаче? Никога не питам, никога иска и ни не. И запиша мухата, да ми каче. Никога не питам, никога иска и ни не. Рама тук е, видио диеро, видио диеро. Рама тук е, видио диеро, видио ни, видио диеро. Всички директно лапшата стара за гора, за рожайника, за Вицелента, за нейте родители специално, за цялата компания. Идам след малко, отивам да видя само Вицелента и се връщам. Страхотно. За рожайник, живи здрави да снимате! И за най-добрият татко! Хо, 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 хо! Пенси, Якова! Моята квартира! Бати ли ми каче, никога не питам, никога иска и ни не. Моята квартира, бати ли ми каче, никога не питам, никога иска и ни не. Рама тук е, милиони евро, милиони евро. За най-дак прекрасни родители, продължаваме пара бизде сега. Хайде, учета! Пара бизде! Para viste, soy de viste, sí señor, soy de soy. Златкото специално, само за Вицелента. И аз съм за някакви прекрасни родители. И аз съм Ате. Една голяма пара. Пусти малко. Защото да я не се разпаряш, Златка я да я не се раз, кисели дълзо. Ето ти нова зара, Марка я дълзо. От тази от увеке басане. Пора виса, зангра гриса, си се не бар, ой ни сайна, ой офиса, ен се виса, си се не бар, ой ни сайна. Солидарски! И за най-прекрасната съпруга, по най-прекрасен съпруг, само за майката на Витолента! Ясо! Се! Хо! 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 Та-ла-ла! Хо! Шамара, тошо жо шамара.
Още една голяма пара специално за най-добрия, за Митурента, за Яша Жинко. Отпусти се, мама, а на сабе, нека той изход.